Здравей! Представяме ти нашите съвети за безопасно онлайн пазаруване. Пазарувай само от проверени онлайн магазини. Измамните сайтове често предлагат атрактивни промоции с нереалистични отстъпки. Проверявай оценките и отзивите за търговеца в интернет. Следи за катинара в полето, в което се изписва адресът на сайта. Създай сложна парола, комбинация от букви, цифри и символи. Не използвай една и съща парола за различните си профили. Избягвай публични Wi-Fi мрежи при онлайн пазаруване. Сигурността им не е гарантирана. Следи движението по банковата си сметка, за да се увериш, че няма съмнителни транзакции. Абонирай се за известия при транзакция с банкова карта за извършено плащане. Активирай двуфакторна защита за достъп до потребителските си профили навсякъде, където е възможно. Поддържай обновен софтуерът на устройството си. Бъди внимателен с имейли, които искат лична или финансова информация, дори ако изглежда, че те са от доверен търговец. Лични данни и информация за банковата карта не се изискват чрез имейл.